След възнесението на Христос били избрани седмина души дякони, които да се грижат за домакинските работи на християнското общество. Като пръв между тях е Стефан. Свети Стефан, пръв от апостолите, е пострадал за вярата, подражавайки на Господ Иисус Христос, се молил за своите убийци. Господи, не им зачитай този грях. Господи, приеми духа ми. Стефан е сред най-разпространените имена в България. В превод то означава венец. Единствената в света желязна църква, българската църква в Истанбул, носи името на първия християнски мъченик, Свети Стефан. Храм Свети Стефан се строи и в България, в Южния парк в София. Продължаваме със строителство на основния храм на Свети Първомъченик и архидиакон Стефан. Надяваме се с помощта на Софийска община, на държавата, на гражданите и на боголюбиви християни да построим в скоро време храма Свети Първомъченик и архидиакон Стефан. От днес започват и мръсните дни. През този период хората се пазят от зли сили, не се ходи навън през нощта, а жените следват редица обичаи, за да предпазят домовете си от злото. На този ден имен ден празнуват Стефан, Стефана, Стефания, Стоян, Стоянка, Таня, Стоил.